Казвам се Светослав Стоянов и съм управител на фирма Галера 07. Фирмата е създадена през 2007 година, като основната ѝ дейност е корабостроене и кораборемонт. Тясно сме специализирани в малотонажното корабостроение. От няколко години насам сме се насочили към строежа на електрически плавателни съоръжения. Последният ни проект е електрически катамаран за община Силистра. Катамарана е 12 метра на 4,50 и превозва 28 пътници. Целта на превоза на пътници е да свърши двата града между Силистра и Кълъраш по воден път. Нашата фирма е малка, изградена от специалисти в корабостроението и се мъчим на пазара да се наложим като иновативна фирма за производство на електрически съдове. В момента се опитаме да привлечем външен инвеститор за серийно производство на алуминиеви лодки и катамарани, които са изцяло електрически оборудвани. Ние смятаме, че това е бъдещето на малотонажното корабостроение и пътят към неговата декарбонизация. Нашето участие в проекта Forbis беше насочено към търсене на нови партньорства, привличане на клиенти в страната и в чужбина. Мисля, че от проведените срещи могат да се получат дълготрайни бизнес отношения, които да помогнат за внедряване на допълнително иновативни технологии в нашето производство. С подкрепата, която получихме, успяхме да кандидатстваме успешно за участие в национален щанд на международното изложение за корабостроение Хамбург СММ през септември тази година. Там ни предстоят участие в конференции и нетворк събития, които ще ни дадат възможност да споделим ноу-хау и експертен опит с компании от сектора. Това ни предоставя отново възможността да се рекламираме и да създадем нови партньорства. Вярваме, че има потенциал в малките електрически плавателни съоръжения и тепърва предстои те да се развиват и да бъдат по-достъпни на пазара. Всички виждаме революцията при електроавтомобилите. Надяваме се същата да предстои при малотонажното корабостроение.